CaresFlow. Всяка сесия на CaresFlow гарантира максимална хигиена за лекаря и пациента, които са лесно достъпни благодарение на специалния комплект и благодарение на използването на консумативи за еднократна употреба. На крайниците за дозиране на сместа от кислород и хиалуронова киселина са аерографът и канюлата Cares. Аерографът доставя сместа от кислород и хиалуронова киселина. Канюлата се вкарва във вагиналната кухина. Доставянето на кислород започва. Потокът е калибриран, за да позволи оптималната абсорбция от вагиналната лигавица. Операторът вкарва разтвора от хиалуронова киселина през съответния отвор на канюлата и аерографа. Комбинацията от кислород и хиалуронова киселина обуславя биоревитализиращ ефект върху фибробластите. Фибробластът възстановява метаболитната си ефективност и е в състояние отново да започне да произвежда колаген, еластин и хиалуронова киселина. Екстрацелуларният матрикс се възстановява както от морфологична, така и от функционална гледна точка, което позволява възстановяване на правилната клетъчна комуникация. CaresFlow – система за лечение на 6 патологии: вестибулит, вуловагинална атрофия, рецидивираща кандидоза, уринарна инконтиненция, лихен склерозус, парене на уретрата. Представител за България Novus ЕООД.